Здравейте, хора! Днес купих някакви сладки, които са с вкусненко. Като на дубайския шоколад кутията има. Добре да се видим. Не сега ще ви. Ето ви сладките. Ето вижте дубайската реформа. Е такава кутийка. Шек, тук също има някакви. Чекай. Много тежко. Колко? Ето и са вкусна фастъци. И видяхте колко има. Ще ги пробваме. Аз абсолютно не обичам фастък. Така, ще ги пробваме. Аз абсолютно не обичам фастък. Аз не обичам изобщо фастък. Така, опит по мен. Така. Отваряме. Хара. И са много здрави. Ама още като са ваучери, трябва да го си като камъчета. Сега ще ги. Туда! Те са просто като някакви свитки. Така че, легичко. Те са много здрави. Трябва се разпърхват. Събален 40 лева искам. Приятни пари. Много вкусно. Дигам те рано. Не е допитно. Много жадно. Коста е куче? Мандала! Коста куче? Давай, чуди май. Това калми Добре, вкусно. Що съм много. 뭐가 싸우지 차를 계란 만큼 차를 Комаратът! 서디라서 чекай 가서 каза служинца пенски 10 летра и сме преводенте си го мале. Калям пред торта. Торта ката дидам. Бай сар. Опитахме с фастъци, които никога не съм обичала в те. Оставим бираните фастъци, нищо друго не съм обичал. Това направо стана много добре тази, не. Събра се, добре. Давай, 8-10. Включвате лайк бутон.